Здравейте на всички отново, добре дошли в нашия канал. Днес ще разгледаме малко аутотракинга на дроновете. Знаете, аз пилотирам, или за тези, които не знаят, пилотирам DJI R3S, като в R3S може да видите, ето тук имаме Quick Shots. И Quick Shots, ето те ни показват, имаме дрони, това, което е типично стандартното и най-готиното движение на дроновете, да изтегля назад, да се изтегля назад и нагоре. Имаме роки, имаме Circle, т.е. това, което се върти на 360 градуса около сградата, и съответно тук още 2-3. Някои обаче от по-старите модели ги нямат тези неща. И всъщност за по-новите пилоти как можем да го направим така, че да изглежда също добре, предмета винаги да ни е в посредата на кадъра и да използваме аутотракинга. Тъй като знаете, повечето дронове имат аутотракинг, нали? Дори по-старите модели, но за сметка на това пък нямат тези модове. Аз лично го използвам това нещо, защото искам да снимам на D-Log, а когато дрона сам прави тези така наречените quick shot-ове, той превключва автоматично на normal mode, т.е. снима винаги нормално и после ми се налага много трудно да направя видеоедитинга, да го направя така, че да е окей с цветовете между нормалното, това, което прави като quick shot-ове, и D-Log-а, който примерно, да кажем, снимам някакъв друга сцена. И сега ще ви покажа, тук може да видим сега вече на дистанционното. Така, дрона вече е в полет. Издигаме го, разбира се, нагоре. Така. И сега от тук какво правиме? Тоест, набелязваме си таргета, който ни харесва. Ще го изтегля още назад. Ще го дигна на, кажем, на 60 метра. Така. И ето го предмета, който примерно аз съм си избрал. Това е църквата, която ние сме до нея. Така, натискам Active Tracking. Active Tracking се пуска. Натискам му фокус. Локвам му фокуса. Така. Избирам си предмета, който искам да следи. Ето по този начин. Тоест сега предмета винаги ще бъде в центъра на кадъра. Дрона през цялото време ще го следи. Можете да видите отдолу снимам на D-Log. Ако не се лъжа, в момента съм на 4K 60 фрейма. Натискаме записване и от тук можете да видите само единствено с десния джойстик започвам да върта надясно, т.е. или посоката, на която сте избрали да ходи дрона, наляво или надясно, няма значение. И ето можете да видите само с десния джойстик, този начин. И дрона винаги държи църквата в кадър. Това е като, тук може малко да го, дори леко да го издигнете, ако искате, нали. Може и леко назад да отидете с дрона, ако искате, може да го направите като другия quick shot, който се казваше Helix, т.е. с всяко завъртане, т.е. с всяко движение наляво или надясно, докато се върти дрона, да се изтегля и назад, за да открива повече от ландскейпа, който ни заобикаля покрай църквата. Но това е ако нямате нали, дрон, който предлага тези като Circle, дрони и така нататък, съвсем спокойно с автотракинга, ако сте начинаещ, просто и не можете все още да прихванете цялото движение, защото, нали, за Circle се изисква движение с двата джойстика, ако единия върви надясно, другия да върви наляво и обратното, в зависимост на страната, на която се движите. А така дрона винаги седи и винаги държи таргета, който сте му
направили да е винаги по средата. Ето. И направихме едно пълно кръгче. По същия начин, сега ще приближа малко дрона до църквата и ще направим едно така нареченото дрони, като първо махаме аутотракинга, това е много важно, защото дрона иначе той дори да го караме надолу или нагоре, той не иска да се движи в определените посоки, ако няма, т.е. ако не сме му спряли аутотракинга. Това е. Ето сега го приближаваме. Пак така има някакви хора, но ние ще тракнем. Ето, тракваме цялата църква. Натискаме му play. И сега само го бутаме назад и нагоре. Няма от какво да се притеснявате, че всъщност кадъра ви, т.е. предмета ви няма да е по средата на кадъра, или няма нещо да се случи, или няма да е на фокус също така, нали? За още малко настройки на дистанционното ще поговорим малко по-натам в някое друго видео. Все пак, ако искате да видите моите настройки ако искате да видите аз с кои настройки пилотирам дрона, можете да го направите в видеото, което ще сложа ето тук. Това беше от мене. Чао, надявам се да съм ви бил полезен с аутотракинга. Аз лично за това го използвам. Ползвайте го, доста приятна опция е, доста подходящо е за такива неща. Ползвайте го и така, до нови срещи. Чао!